къде е топката? Супер. Готов ли си? Дай топката. Дай топката. Дай чудни. Леко. Къде е топката? Да, къде е топката? Чай да ви покажем колко много лед. Колко много лед ни е замръзнала терасата и сега ще падне. Да. Трябва да вода. Дай протопката. Ей, ела. Къде е топката? Дай. Атака! Дай топката. Дай топката. Дай топката. Дай топката. Дай топката, Норд. Норд, къде е топката? Бързо. Бързо, къде е топката? Бързо. Ако... Бърза ли слизаме?